Христос, когато призовава човека, не само, че му открива истината, но той му предлага любовта си. И това е саможертвена любов, ето такава, която отива на кръста. Христос дава на човека, като ни изиска от него за себе си. Не иска да вземе от нас, иска да ни даде само. Докато в дявола няма любов. Дявола не обича, той използва само. Стреми се да използва човека. И в крайна сметка, ако дръпнем чертата и направим равносметка, Христос се стреми да улови човека, за да го извади от робството на лукавия, да му даде свобода, да го изцели, да го възкреси, докато дявола се стреми да улови човека, за да го порови, да го нарани и да го погуби. Има огромна разлика между едното и другото. И по тия сравнително малочислени признаци може да разберем много често с кого си имаме работа.